Стой така, не дей си мърдай крака. Не дей си мърдай крака! Ивче! Не дей си мърдай крака, бе! Ако не искаш бой. Има ли някой? Отзад ми какви са, бе? Какви са ни отзад, бе? Води пълнат. Въжат! Стига! Как сме легнали? Ей, попречи. Ивче, виждат са! Кой се вижда? Крака му, какво? Снимаш ли още? Не, хуя сме снимам. Дай да му направим меморията да хвърли пакетата. Чакай! Прехвърля. Дърпи с другия крак, така. В момента снимам в телефона. Няма да ти го прехвърля. Ще можеш. Няма да може. Къде знаеш? Ивче! Разива на Джорджи. Толкова стига ли? Минута и 32. Още. Още. Да бяга малко. Ние само говорим какво снимаш, хуй. Какво пречи? Какво пречи, бе, Корник? Виж как бяга. Как рита. Ама си бял, зелен, червен, основа служи. Къде? Как? В ютубето. Как? Не знам. Ей, та няма да мога да снимам, отида нататък путката. Давай. Снимаме. Снимаме. Гледайте най-добрата. Гледайте най-добрата. Давай. Снимаме, бе. Знаете най-добрата футболистка на света. Ще напиша Роналдиня. Те спечели Барса. Не. Спечели Барса. Барселона. Барселона. Меси. Барса срещу Меси. Меси, Роналдиня. Не, Меси. Гледайте най-добрия Меси. Гледайте най-добрия Меси в света. Гледайте най-добрия Меси. 2-3 минути стигат ли, бе? Стигат. 8 часа. Стигат. Тя, че пак бяга по-малко. Гледай, какво става? Гледай на телефона. Гледайте Меси как дига ръцете, гледайте. Вкара гол, Ивче, крака. Дръжте го така. Още ще снимам, още. Колко свършва? 10 минути? Не знам, в телефона не знам колко има в картата, не знам. Няма да го гледат, ако е много човек. Това няма гледа. Ей, там оценката нищо не се вижда, майка му нева. Как не се вижда? Много гадно е. Трябва по-близко да идем, дай да приветствам колелото. Чакай, те тук се вижда супер. Дигни с краката им. Аз едно откъж карам колелото и да се спра. Стой, бе! Гледайте съм, бе. Стой, бе! Стой, бе! Ивче, легни! Спри на пауза. Къде е?